Алберт е много спокоен шофьор. Поправи ме, ако греша, но това мен много ме радва, защото знаем каква агресия е необходима, за да се постигат резултатите, които той постига в Световната купа, но също така придвижването е наистина въпрос само на безопасно стигане от точка А до точка Б. И според мен Алберт е един от малкото примери на толкова успешен спортист в толкова агресивна спортна дисциплина, който обаче е адски спокоен и адекватен на пътя. Така е, да, Алберт е изключително спокоен и адекватен на пътя, невъзмутим е, не нарушава правилата. Напротив, склонен е да направи път на почти всеки, който така бърза за някъде. Не се ядосва. За мен нали, това е изключително изненадващо, тъй като, както ти каза, ските са агресивен спорт, свързани с скоростта, с умението да преценяваш в миг безброй обстоятелства около тебе на висока скорост. И те са близки до автомобилния спорт. Не случайно има доста скиори, които след това станали успешни в спортове свързани, моторспортове, дали са мотори, дали са да. Докато Алберт е изключително спокоен, което благородно му завиждам и е един добър пример за всички млади шофьори, които нямат търпението, което има той. Абсолютно, да. Това ми направи много силно впечатление наскоро. Важно да подчертаем, че и Иво Борисов, неговия треньор, е с абсолютно същия менталитет. Иво кара и мотори, и картинг, и коли, и ски с висока скорост, голяма агресия, но по улиците е супер адекватен и спокоен. Така че в това отношение, дай Боже, повече хора да приличат на тях в този аспект. Любо, много ти благодаря за гостуването и в Sport Quiz. Благодаря ти за полезната информация. Респект за това, което правите през последните години и разбрахме се до година по това време отново с минимум 1 600 000 потребители, не само в България, а до година 16 милиона, нали така? Абсолютно. И аз благодаря за приятния разговор. Пожелавам успех на Sport Quiz и до година пък пожелавам да сте така една от успешните известни медии в България.